Клиент ме попита, живеем с моята половинка в малък апартамент и имаме котка. Постоянно се чудим как да подредим домът ни, така че да е уютен и практичен за всички. Аз съм инженер Тодорка Цонкова, интериорен дизайнер и основател на студио интериора. Това е страхотен въпрос, защото в домовете с домашен любимец имаме още един член на семейството, с когото трябва да се съобразим. Ето няколко идеи. Първо, освободете котешка зона. Нека котката да има свое място при вас, рафт или кътче с меко легло. Второ, изберете лесни за поддръжка материи. Избягвайте плюш и валур, по тях се лепи козина. Трето, приберете нещата, които може да събори. Четвърто, добавете натурални текстури и мека светлина. Така се създава уют и спокойствие както за вас, така и за любимеца ви. Пишете в коментар, ако и вие имате въпрос, който ви затруднява. Ако съответно това ви е интересно, не забравяйте да се абонирате за канала, за да може да получавате известия всеки път, когато кача ново видео.